И здравейте на всички, аз съм Бейганя, като виждате днес отново сме тук с Uncharted 3 мултиплеер. Значи хора, съжалявам за вибрациите, но малко така става. Значи тук сме с един мой приятел, но стига. Значи не е тук, защото майче излязъл, чакай. Майче излязъл, хора, не знам, не съм сигурен. Значи така... Да. Да. Изляза. Няма нищо, карай. Значи ще играем сами хора, без да ни помага. Знаеш колко ми пука и без това сме добри. Но само да не е на картите, които ги мразя. Сетих се коя е тази карта. Малко е трудна за игра, поне според мене. Но съм добър тук, ако съм с една инка, тя е с заглушител, тя е много добра иначе. Но акато също ми върши работа. В момента съм с акато. Кой обстрелва жена ми, бе? Мисля, че това е тя, не съм сигурен. И да не, тя няма нищо. Обясни ми кой ме стреля. Майка ти. Чакай, ще си взема оръжието за това, което ви казвам. Ето го. Някаква имка, но не знам точно каква имка. Мамичката ти. Не знам колко кила сме. 6 на 5. Тук там. Вижте хора какво мога. И в миналите клип го показах. И в това го показах това, като убиваш някой човек и направо да му се таковаш. Да му се опъваш тук нещо. Чакай, това е мой. На майка ти. Какво? Хора, нещо не ми е ден. Просто не мога, хора. Не мога нещо да играя. Няма тук, педерас. Педерас. Его. Чакай, жено. Чакай, Няма да ми се правиш тук на големата работа, Това оръжие, честно казано, е много добро и според мен много ми помага. Но акато е по-силно, но на акато няма метод това, нали, като направите така и да го увеличате още по-малко. Защото ето, както виждате, значи да го покажа, ако виждате това отгоре, то е такова, като на снайперите имат едно такова. Но на това оръжие е специално, нали, ама не го прави като на снайпера, нали, да се вижда така, ето, нали, като го посочи и се увеличава повече. Като го нямам и затова не я използвам много често. Като тежи малко повече от това, за това го използвам него, за да мога да тичам по-бързо. И така. Може да смятате, че Uncharted някакси тъпа игра и няма равномерни неща, хора, но може да няма за някои неща, но наистина, ако пробвате да тичате с това оръжие и с акато, като тичате с акато някак си размята малко по-така и тича по-бавно. С това оръжие е по-леко и тича, нали, по-равномерно тича направо. Ето гледайте как тича, нали, където се затичате и тича някакси по-бързо и направо. С акато някакси се мете като пиян. Добре, аз не мога да видя. Какво стана, бе?
Чакайте, че контролера ми угасна, хора. Аз чуда защо ми показва това да свържа кабел, защото контролерът ми угасна. Чакай, то свърши, бе. Няма нищо така. Чакай. Какво е това оръжие? То също като моето. Ма скочи, бе, ти тъпли си или... Няма ли някой ложове там нещо да се биеме? Обре, чакай. Той взел трезор. Откъде, бе? Чакай малко, бе, внимавай, бе. Той наш, бе. По кой стреляш, бе? В майко, аз не виждам никой тук, бе. Давайте хора, излеземе навънка и толкова, баци. Аз забравих, че нямам парашут. То не, че от тази игра има, дема нямам нищо. Защото игра Just Cause и заради и просто като скачам на високо, пускам парашут. Добре. Кажете ми в коментарите, ако искате поредица на мултиплеер. На мултиплеер ще правя поредица, но пишете ми в коментарите, ако искате да правя поредица на Story мода, т.е. на обикновената игра с мисии. Играта, ако някой пита, взел съм на промоция от колко беше, мисля, че 34 евро съм я взел за 11 нещо. Мамка му, добре хора, този клип стана не знам колко време вече и не намирам никой, бе. Баче, теба неговата мама да еба. Кой ме стреля сега? Ма ти си от моите, бе. За какво ме стреляш? То свършихме, бац. 35 на 14. Как се оплаши. Абе, фани се, бе. Няма нищо. От трезорче. Опале. 50 стинки. Стига, аз мисля, че... Аре, удари го, бе. Ще кажа една глупост, ама не. Защото ще обидя някой човек. С това, което ще го кажа. Стига, бе. Там отпреди имаш един, тук има един, баце. Да, бе, това ли за респаун, бе? Май да. Защото не го видях добре, хора, просто натискам копчета. Кое е копче за респаун? Просто ги натискам там. Пак каквото стане. Оп, трезорче. Те го взеха. Няма нищо. Йопале, къде си, педал? Те убиха ли ги там, бе? Май да. Аз ще взема, как е на български, бе? Изкудурма. На български, как е? Не знам, карай. Чакай, помислих, че не е наш. Опале. Ти тъпли си, бе! Май дават. Аре, манисаре, ти тъпа ли си? You win. Спечелихме.
И хора, надявам се клипа да ви хареса. Ако ви хареса, коментирайте, споделяйте, абонирайте се за мен, ако ви хареса клипа. И също ако сте нови. Значи, тук беше този клип. 9 левел. Надявам се да си изтеглите играта. Може да изтеглите само мултиплеер, ако искате. Може да играте с мен, казвам се Бимбайо. Може да играете с мен, ако искате да си изтеглите пълната версия с Story мода и с мултиплеера. 11 евро е, ако искате само мултиплеер, тя е безплатна, но може да си я купите също за 11 евро, но без ограничени левели. И това беше всичко този клип, хора. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, коментирайте, споделяйте, абонирайте се за мен, ако сте нови в каналът ми, ако ви хареса клипа. И до скоро!